Добре дошли във второто видео от поредицата видеа за 8 клас. Днес ще си говорим за епителната тъкан. Нека да започваме. Епителната тъкан е изградена от плътно допрени клетки и малко количество междуклетъчно вещество. Тя изпълнява покривна, защитна и секреторна функция. В зависимост от функцията си, епителната тъкан е покривна и жлезиста. Покривната епителна тъкан покрива външната повърхност на тялото, вътрешната повърхност на кухите вътрешни органи, стомах, черва, пикочен мехур и вътрешната повърхност на сърцето и на кръвоносните съдове. В кухините на вътрешните органи епителната тъкан и намиращата се под нея съединителна тъкан образуват лигавица. В лигавицата на въздухоносните пътища много епителни клетки имат на свободната си повърхност реснички, при движението на които се отстраняват частици прах и микроорганизми, попаднали върху тях. Жлезистата епителна тъкан изгражда различните видове жлези. Жлезите отделят секрети, като така се осъществява секреторната функция. Някои жлези отделят секретите си на повърхността на тялото или в кухините на вътрешните органи. Те се наричат жлези с външна секреция, екзокринни жлези. Други отделят секрета си хормони в кръвта. Наричат се жлези с вътрешна секреция ендокринни. Има и жлеза с външна и вътрешна секреция смесена функция. Някои видове епителна тъкан имат защитна за тялото функция, предпазват от увреждане лежащите под нея клетки и тъкани. Такава функция изпълняват външният слой на кожата, покривният слой клетки и носната кухина и други. Ако искате да разберете малко повече и за съединителната тъкан, абонирайте се за канала.